Той има огнена коса и раница с турбобатерии. Гениалните му сестри го използват за опитно зайче. Баща му е строг, а майка му много заета. Най-добрият приятел на момчето е говорещо куче. Експерименти с гении, битки с злодеи. Какво ли значи всичко това? Това е животът на момче на име Джони Тест. It's another day in the life of a boy. It's another day in